Здравейте, приятели! Добре сте дошли на канала Вкусно у Вали. Аз съм Валя и днес с Виканя да приготвим много нежен, сочен свински джулан. Аз ще използвам един голям заден джулан, но също така можете да използвате и заден джулан, и джулан с кожичка, и от по-малките предните джуланчета. Резултатът е винаги много вкусен. И така, на първо място трябват ми зеленчуци, 1-2 моркова, 1 глава лук, 2 стъбла селари, изчистени и едро нарязани. Ето го и джулана. Аз съм го измила, подсушила, изрязала съм излишното това, което не ми харесва. И сега съм го поръсила с малко мащерка. А другото, което използвам за овкусяване, е моята кавказска сол. Ако нямате такава кавказска сол, може да използвате червен, черен пипер и ваши други любими подправки. Всичко е на вкус и може да погледнете също така и за моята рецепта. В канала ми има тази рецепта за кавказска сол. Аз я използвам много често и много често именно за ето такива печени меса. В нея има и чесън, в нея има и други подправки, може да разгледате рецептата. Аз междувременно много хубаво с тази кавказска сол покрила съм от всички страни джулана и ето така разтривам, за да проникне добре. При желание може да оставите така джулана за няколко часа да си маринова, но аз смятам, че няма нужда, тъй като ще го готвим бавно и той много добре ще поеме всичките аромати от подправките. И затова подготвения джулан директно слагам ето в тази форма, в която ще го печем. Слагам отстрани всички подготвени зеленчуци. Наливам една голяма чайна чаша вода и чайна чаша бира. Може да замените бирата и с бяло вино. И тук ще се образува много вкусен бульон. Знаете, класическото трио за бульона, това са лук, морков и целина. Аз вместо корен целина сложих стъблата на селарито. И сега трябва да изпечем на много ниска температура този джулан във фурната за дълго време. Може да го правите и в кювеч, и в друга подходяща посуда. Аз просто закривам с фолио всичко, слагам във фурната, включвам фурната на 120-130 градуса и оставям за цяла вечер във фурната. Ако се притеснявате да го оставите джулана за цяла вечер с включена фурна, може да го сложите за по-дълго време през деня, за да му хвърляте по едно око. Но повярвайте ми, за през нощта е много удобно, ниска температура и ето, сутринта съм изкарала джулана, изглежда в момента ето така. Месото направо се разпада, а бульона ухая невероятно. Изкарала съм и джулана, измъквам и зеленчуците от бульона. Тези зеленчуци ще ви кажа как може да ги използвате. Ето отделени са зеленчуците. Сега първо ще ви покажа какво правим с джулана. Вижте като за начало как си излизат ето така костите от самия джулан. Месото, ви казах, е много сочно, много нежно. И сега съм подготвила една малка тавичка, в която ще сложа месото. Аз просто го разделям ето на по-малки парченца, като междувременно, ако нещо тук ме дразни и ми пречи, някаква веничка останала или нещо много мазно, не ми харесва, махам го и оставам само красиви парчета джулан. Вижте как се разпада. Аз едва го пипам, защото е още много горещ. Слагам го целия в тази тавичка и бульона, който е бил в тавичката за печене, аз съм го прецедила, за да стане хубав, прозрачен. И сега с този бульон, ето вижте го бульона, част от този бульон ще го използвам, за да глазирам джулана. Слагам примерно около по-малко от една чайна чаша бульон в едно тиганче. Добавям супена лъжица мед и супена лъжица оцет балсамико. И започвам да нагрявам до завиране всичко това на котлона. Бъркайте постоянно да не загори. Трябва да редуцираме
този бульон, за да стане малко по-гъст и с него да глазираме отгоре месото, което съм сложила в тавичката. Ето, вижте как постепенно се сгъстява и потъмнява нашата глазура от бульон в тиганчето и съвсем малко е останало от нея. Вижте като количество колко мъничко е останало. Присипа го в една малка купичка и нанасям горе върху месото тази тъмната глазура. Тя дава много красив цвят и блясък на джолана и също така отгоре образува един много вкусен филм. Тази глазура, когато изтине, се желира върху месото и се образува просто невероятна красота. Ще ви покажа малко по-късно сега за тези зеленчуци, които сме отделили. Слагаме малко олио в тиганче, слагаме и половин супена лъжичка брашно, запържваме брашенцето с олиото, наливаме малко и от останалия бульон, разтриваме хубаво да няма бучици и в този сос добавям пасираните всичките зеленчуци. Отново разбъркваме, получава се чудесен сос или зеленчуково пюре, с което сервираме нашия джолан. Това ви го разказах така между другото, да се върнем към джолана. 2-3 пъти вече съм го покрила с глазурата от бульончето, то придоби много красив загар и много вкусен филм отгоре, който се желира в хладилника. А останалият бульон в никакъв случай няма да го изфърляте. Аз го слагам в такива малки пакетчета, прибирам в фризера и след това с него вкусявам различни супи, ястия, на които този бульон придава много наситен и богат вкус. А самият джолан вече е изтинал много добре, както ви разказах с подробности. Вече е готов за сервиране. Той може да се сервира и така студен, желиран, може да се сервира и горещ, кой както обича, топъл. Месото е много крехко, много сочно и ако тая рецепта ви е харесала, приятели, знайте, както винаги, долу в описанието под това видео аз ще оставя всички необходими продукти и техните количества, за да работите по-лесно с моята рецепта. И както винаги, приятели, каня ви отново на моя канал, заповядайте, абонирайте се за него, за да не пропускате и нови интересни рецепти. Гледайте и другите ми видеа, оставяйте вашите коментари, лайкове. Предполагам, че не ви е трудно, а на мен винаги ми е приятно да общувам с вас. Благодаря, че отново бяхте с мен и до нови вкусни срещи!